и вие после му съдействате. Айде, ще му да кажа друго и после. Айде. Еми, после на ще излизам. Еми, нали да... Еми, аз искам да се превърна, защото да се отплатна там и да се превърна. Ме, като се превърнаш, къде ще миниш? Аз това да питам. Еми, аз мога мина и от тук, нали съм ни да... Ами, да се кача само аз да оставя. Еми, аз само да оставя и ще се връщам и ще му върниш обратно насам. И после че имаме вкъщи, аз да се върнем. Ти трябва да снеш нещо да върнем. Ама, ако ти не е, ако миниш от тук, да ти не е далеко. Ама, не бе, аз минавам от тук и после свивам към нас. Ми е по път даже. Добре, ще му оставя. Аз само го качам горе, върху ми се. Ама, тя гледа, че ми види роклята. Ми после ще отидем до вас. Айде да тръгваме, защото няма време. По-добре да отидем до вкъщи, да вземем роклята и това. Преди ти я си прибера за съкъп. Да, да, преди това ще минем през вас. Айде. Еми аз и така ще се кача. Своите кача. Да, ти. Я брат ми на тази офор. Снимаш ли, бе? Да, бе, аз. Вижте, това. Чакай, че ви записах, нека е тук. Къде, бе? Ми не мога намеря те. Чакай. Да. Не ми се снимахме всичките с другия фотоапарат. И къде ма записа тук? Отвънка ли когато излезе? Но това снима 10 минути видеоклип. Какво се огледа? Да, ма аз да го държа така и то се обърнало на, на близко разстояние и не е фокусиране. А бе? Ма ти това начин ти е като камера ти. Да. Гледа как се снима. Колко мога да изпиташ? 10 минути. Кажете лао. Я светни лампата. Светни лампата. Е! Кажете здрасти за България. Какви сте снимали там? Съм по организъм. Я ги снимай с други фотоапарати, как снимаме. Не сме да побърка нещо. Я ги снимай. Снимай ги и после се снимам. Ай, лад, левай си тук, да. Ама чакай ми да сега, какво правиш? Снимам ви. Ама на клип ли е това? Да. О, боже. Няма ги варете от атака. Чакайте, сега ще ви снима Калин с другия апарат. Ай, направо ме е страго. И от какво? Ай, тя големичка. Да, ви сега като са... Я и приказвай много движка със мен. Тя са наспала вече, наяла. Айде смихни се, айде смихни се там на камера. Симонка. Айде смихни се, айде виж. Ама айде всички я снимаме. Е, айде снима ги тримата, ако искат първо. И тебе снимам то тебе. Ма най с апарата викам аз. Правим ги бързо. Да. Ай, стига, бе. Айде снима ги тримата и после се снимаме всичките от атака, обаче трябва да седнем. Да. Чакай да го спирам този апарат.